Знаете ли, че децата учат нови неща най-добре, когато им ги представим през интересна история? Здравейте! Аз съм Петя Петрова, автор на детските книги от поредицата "Готови за живота". Героите в историите ми са на възраст между 6 и 12 години и имат преживявания, които всяко българско дете вече е имало или е ставало свидетел на подобни ситуации. Това помага на децата да се идентифицират много силно с героите и да си вземат по нещо от техният опит. Ново знание. Нещо практично, което могат да приложат веднага в ежедневието си. Нещо, което може да им служи не само в живота им на деца, но и на по-късен етап в живота им на възрастни. Детските книги от поредицата "Готови за живота" развиват доверието между деца и възрастни, точно защото провокират споделяне. Благодаря на стотиците осъзнати родители, учители и психолози, които работят с нашите книги и застават и подкрепят каузата на издателство "Израстване".